По-малко от 24 часа след като премиерът поиска подробности за започналото разследване за Булгаргаз и търговията с синьо гориво, отговорът на държавното обвинение не закъсня. Прокуратурата отново напомни за разделението на властите. Обвинение се повдига след събиране на достатъчно доказателства за виновността на конкретно лице в извършване на престъпление от общ характер. Преценката за това дали е извършено такова престъпление се прави от наблюдаващия делото прокурор. В тази връзка представители на изпълнителната власт нямат право да оказват влияние и да се намесват при формирането на тази преценка. Подробности за делото Булгаргаз бяха изнесени от наблюдаващия прокурор. Разследващите работят по две линии. Срещу длъжностни лица от Комисията за енергийно и водно регулиране за ценообразуването на газа и срещу длъжностни лица от Булгаргаз за продажба на излишъци на газ. Ние проверяваме не продажбите на борсите, а продажбите, които са извършени от Булгаргаз, да, на излишъците. Разследващите ще проверяват и продажбата на синьо гориво от този уикенд, когато стана ясно, че Булгаргаз е продала от газовото хранилище в Чирен количества природен газ. Новият изпълнителен директор от дружеството Людмил Йоцов потвърди. Това не е проблем, тъй като количествата, които са одобрени от Булгартрансгаз месечните, те са съгласувани с КЕВР и са дадени, че тези количества ще бъдат доставени в цената за месец февруари. А днешното заседание на енергийната комисия в парламента, което беше извънредно, беше засекретено и не беше оповестена информация за фирмите и сделките за продажбата на синьо гориво от Булгаргаз. Ние не можем да разберем кой е взел трохите, а се надяваме да разберем кой се бута да изяде баницата. Да работиш до четвъртък в една фирма, в петък да станеш шеф на държавно дружество и в същия ден да продадеш газ на собствената си фирма, в която си работил. Това на вас не ви ли се струва ненормално също? Газа, който се продава и който се изписва, той е микс. Отчиране е една много малка част.